Нова придобивка от Пандора, от Нови Сад, Сърбия. Айде да я отворим да видим какво съм си купил. Нещо, което много отдавна исках. Ето го тук сертификата за автентичност. Малко по-различен е от българските, между другото. Кашовата бележка. И кутийката на Пандора. Да видим какво има. Паскал? Но защо е паднал? Изхузил се. Вижте колко е сладичък. Ето го, вижте колко е сладък, хора. Сега ще си го сложа на гривната на Пандора и ще ви го покажа. Перфектно седи на черната ми гривна, хора. Ето го Паскал, до него имаме Стич, Мики Маус. Тия двамата кои бяха? Съли, кой беше Майк Вазовски от Таласъмите, Уди, извънземното от Той Story, Олаф, той беше от Алиса Чеширския котарак. И имаме на Марвел Грут и Черната пантера. А тук най-в началото ми е любимия талисман по случай Дисниленд Париж. В смисъл, има го само единствено в Дисниленд Париж, никъде другаде. Оттам си го купих, беше 70-80 евро, малко скъпичък, ма той излезна 160 лева, така че... Но много си отива черно с зелено. Много ми харесва. И тя е двойна гривната, затова е толкова голяма, да не се чудите. Както знаете, аз имам 6 гривни на Пандора и 26 талисмана, с този става 27. По принцип, исках да си го закупя от България, но тук излиза чак на 10 септември официално по магазините, а иначе го има предварително си го поръчаш от Silver Cord сайта, обаче исках първо на живо да го видя. Не знаех дали ще ми хареса, но се оказа, че е много детайлен и много красив, но и много малък, като за 160 лева. Тук в България ще бъде 140, аз го взех от Сърбия за 160 заради курса между сръбски динари и лева.